Здравейте, уважаеми зрители на Спортал БГ, Спортал ТВ. Разговаряме с една от най-добрите български лекоатлетки, Ина Евтимова, която се готви за старта на сезона. Много закъснял, но скоро ще има републиканско първенство. Предполагам, че това ти е целта на първо време. Да, така е. Готвиме се за републиканското първенство, което ще е на 8 и 9 август тук на този стадион. В каква форма се чувстваш ти? Чувствам се добре, предвид, че доста перипетии имаше този сезон. Тепърва не се знае още какво ни очаква, но все пак гледам позитивно на нещата и се стремя да съм в оптималната си форма. При първоначалната ни оговорка ти изникна една лека травма. Надявам се, че вече всичко е окей, след като ще участваш. Повлия ли това на подготовката ти? Ами няма как да не повлияе. То е една стара травма всъщност, която лекувам още от зимата. Имах разтегнати връзки на глезена. Съответно в тренировъчния процес се случва така, че изпитвам малко повече болка на моменти. Прекъсваме, пак почваме и така. Ежедневие. Как ти се отрази кризата с коронавируса, която тотално ви обърка програмата? Как ми се отрази? Ами със сигурност не ми беше приятно. Най-вече защото отмениха Олимпиадата. Това е моята най-голяма цел. Така че плановете се промениха, но нищо не може да се направи. Нагаждаме се към ситуацията и така. Ние разговаряхме с теб в едно интервю по Skype по време на самата криза. Ти тогава каза, че цялата ти подготовка е насочена за Токио. Нещата се обръщат в движение. Какво следва след началото на август и това републиканско първенство за теб? Ще имаш ли турнири в чужбина? Така е, доста се промениха плановете. Началото на август, може би след държавното първенство, се надявам да направя 1-2 старта в Испания, като все още няма никаква сигурност дали ще се случи това или не поради този вирус. Просто нещата се менят всеки ден и нямаме още никаква сигурност дали ще се случат нещата. Силно се надявам, понеже крайно недостатъчни са тези 2-3 старта, които има тук в България. Има ли някакви рестрикции за вас като спортисти? Какво знаеш? Най-вече за участието в чужбина, които се стремиш? Ми до този момент няма някакви сериозни рестрикции. Надявам се и за напред да си останат така нещата, да не се влошава ситуацията. Но, както вече казах, пак ще трябва да се нагаждаме според ситуацията. Добре, за турнира съвсем скоро. Ще имаш ли конкуренция реално? И на 100 и на 200 ли ще бягаш? За турнира ще бягам, за нови звезди става, ако става въпрос, ще бягам 200 метра, понеже програмата не позволява да стартирам и в двете дисциплини. Надявам се да се пуснат всички най-добри. Все пак ще е добре за всички, ще си направим по-добри резултати. И предвид това, че има само 3 старта за сезона, смятам, че ще има участници. Добре, пак да те попитам за конкуренцията. Има млади момичета, добри имена, но има ли такива, които могат да направят кариера, каквато направи Ивет, каквато имаш ти? Ами, не знам, честно казано. Тепърва от тук това е само началото. Много е важно за напред в годините да се върви по тези стъпки, да се запазят състезателите най-вече, защото имаше много така перспективни атлети, които си заминаха още преди да се стигнат до мъже и жени, така че се надявам най-вече треньорите да запазят състезателите си до едно по-високо ниво. Вече се проведоха няколко турнира от Диамантената лига в странен формат. Снимат с камера как един скача на едно място, пък друг тича на второ, трето. Одобряваш ли го това нещо като цяло? Има ли нужда от подобно нещо? Ами има нужда само за атлетите като цяло да се провеждат такива състезания, защото все пак всички ние си направихме една сериозна подготовка за олимпийски игри, за европейско първенство. В един момент да няма никакви състезания, ще е много трудно за самите състезатели. Така че от гледна точка на това, че трябва да има някакви състезания, съм съгласна. Вече, че е много различен този формат и не се доближава до истинско състезание, е друг въпрос, но е по-добре от нищо. Какво се говори във вашите среди за Олимпиадата в Токио? Все още е под въпрос дори с провеждането през 2021. Така е. Всеки ден следим информацията. Силно се надявам, че другата година ще се случат игрите. Става въпрос за много пари, големи интереси, рекламни договори, така че най-вече от тази гледна точка смятам, че ще трябва да се случат игрите, така или иначе. Вече съвсем не се знае какво ще случи с тази пандемия. Силно се надявам да отмине и вече всичко да е наред. Добре. Лично за себе си какви планове си поставяш в краткосрочен план до края на тази година, началото на следващата? В най-краткосрочен план, като
така най-важна задача за този сезон предвид обстоятелствата е са двете титли на държавното първенство на 100 и 200 метра. След това късния септември имаме едно балканско първенство, на което се надявам да стартирам, ако се случи, понеже, както вече казах, не се знае дали ще се осъществи състезанието. И вече от септември месец се надявам да започна подготовка за Олимпийските игри. Инче, тук сме на едно място, на което си прекарала голяма част от живота си. Колко години вече въртиш кръгчета тук, загрявайки, тренирайки и така нататък? Ами, колко километра си навъртява? Над 15 години съм тук, може би и малко повече. А за километрите не мога да кажа точно, но съм много, наистина, за толкова дълго време. Какво те запали по спорта? По принцип се започва от училище, сигурно си била една от най-бързите в класа. Точно така, всичко почна от училище, бях много енергично дете и една треньорка имаше в училище, която така ме откри за спорта. Почнах първоначално с баскетбол. Въобще беше ми много интересно да спортувам всякакви спортове и така вече се после се запалих по леката атлетика в 6-ти клас и оттам нататък не съм спирал. Спомена баскетбол, да не би и това да е другият ти любим спорт, извън твоя професионален. Ами харесвам, честно казвам, много видове спорт, но баскетбол не е толкова, може би и тенис на корт ми допада доста. Дори имах едно предложение преди няколко години да стана тенисистка, но някакси смятам, че ми е късно вече да сменям спорта. Повечето хора те познават като спортист в леката атлетика. Каква си извън състезателен режим? Моята колежка Рая е правила с теб за интересно твое хоби. Разкажи за него и още нещо, каквото можеш да споделиш. Точно така. Извън атлетиката мога да кажа, че съм творец. Обичам много изкуството във всичките му форми. Обичам да рисувам. Имам свой бранд Артина, както споменахме вече. И с това се занимавам главно. Творя. А как разпускаш? Обичаш ли да гледаш филми? Да, разбира се. Обичам да гледам най-различни филми. Обичам да съм със семейството ми и приятелите ми, понеже рядко се случва. Като сте заедно, какво обичате да правите? Филми, разходки? Разходки, да. Разходки, семейни вечери, приятелски. Какво знаят хората за теб като цяло? Като цяло, че съм професионален атлет от много години. А в личен план? В личен план, много устремена, следвам всичките си цели, общо взето постигам всичко, което съм си начертала като цел. Как се вижда след 10 години, може да погледнеш и към камерата и да го дадеш като едно обещание, да видим дали ще се сбъдне, ако разбира се всичко е наред, живот и здраве? След 10 години, много интересен въпрос. Ми надявам се да съм постигнала всичките си цели, да съм успешна във всяко едно отношение и да имам едно прекрасно семейство. Благодаря ти, успех и дано всичко това се случи.